Здравейте! Днес ще поговорим за това, нуждае ли се лукса в света на луксозните стоки от вярата на богатите. Продуктовата пирамида, изградена от брандове като Louis Vuitton, Chanel и Hermes, е на път да бъде тествана. Зелените и жълти знаци на Rolex край Женевското езеро няма да светят през нощта тази зима, тъй като разходите за енергия се покачват и рецесия се задава в САЩ и Европа, а луксозната индустрия си налага ограничения, пише бизнес-колумнистът на Financial Times Джон Гапър. Няма да разберете това от последните от финансови отчети на Louis Vuitton, собственик и на Кристиан Диор. Приходите на най-голямата луксозна и модна група в света са нараснали с 19% през третото тримесечие на тази година, тъй като американските туристи се стичат в Европа с скъпите си долари, за да купят кожени чанти Vuitton и Louis, дрехи на Dior и бижута на Tiffany. Луксозната империя на Бернар Арно се възстанови от пандемията, въпреки продължаващите смущения в Китай. За момент тя все още сърфира по вълната на глобалното богатство и стремежа му да има правилната чанта или часовник. Луксозната индустрия не е имунизирана срещу рецесии или шокове, но при нея те обикновено не траят много дълго, коментира Жан-Жак Гиони, главен финансов директор на Глупът. Това е особено вярно за Vuitton и Chanel, марките, които се превърнаха в мега брандове, следвани отблизо от Dior, Gucci и Hermes. С изключение на странното прекъсване, те продължават да продават повечето от нововъзникващата средна класа и богатите по целия свят. От кожени изделия до часовници, бижута и парфюми, те придават известен социален щемпел. Но нищо не е неизменно и този икономически спад може да разкрие уязвимостта, скрита зад безмилостната експанзия на лукс. Какво се случва, когато индустрия, която търгува с изключителността, стане толкова голяма? Подразделението за модни и кожени изделия на Louis Vuitton е повече от 5 пъти по-голямо от преди 2 десетилетия, с годишни приходи през 2021 година от 31 милиарда евро. Това са много луксозни чанти. Изобилие от рядкост е терминът, измислен от консултанта по лукса Жан-Ноел Капферер. За да го проектират, Арно и други изграждат продуктови пирамиди, като техните най-скъпи, бляскави и трудни за придобиване стоки са на върха, а под тях са разширяващи се слоеве от по-достъпни артикули. Последните предлагат влизане в клуба, без да е необходимо да сте толкова богати. Така може да си купите чанта Vuitton Carmel Hobo за 3650 паунда или да се задоволите с Versity Beanie само за 275. Пирамидата на Hermes е още по-висок. Изключително трудно да се здобиете с чанта Birkin. Sotheby продаде такава за 64 230 долара през април, но има много аксесуари онлайн, включително гривни от лакирано дърво за 180 паунда. Междувременно, луксозните домове подчертават отдадеността на историята и занаятчийството. Сякаш по-късното потребление е последното нещо, което има значение. Свободата да създаваш, постоянното търсене на красиви материали и предаването на изключително ноу-хау е начинът, по който Hermes представя себе си. Създаването на митове работи в проучванията на потребителите на луксозни стоки, които често цитират дизайна, качеството и майсторството като нещата, които ги привличат. В действителност те търсят по-висок статус и затова гравитират около най-известните имена, отбелязва Едуард О'Бен, анализатор в Морган Стенли. Горните етикети са до 18 пъти по-големи от средната марка, според консултантската компания Bain. Рецесията не трябва да е най-лошото нещо за богатите компании, които произвеждат луксозни продукти. Например, за Kering, която притежава и Gucci. Те могат да се възползват от полета към качеството от други марки и дори от това да бъдат принудени да намалят натруфеността, към която залитат през годините.
Разглеждайки каталозите им се чуди защо продават купища от тези неща. Просто могат. Частта от пирамидата, която трябва да защитавате, самият връх, който касае богатите, които няма да се наложи да пестят от пазаруване. Богатите си остават богати дори в рецесия, посочва Пьер Малвайс, партньор на Stanhope Capital. Светът има достатъчно купувачи на луксозни продукти, за да може да се преодолее от страна на големите брандове всеки спад, без те да се тревожат твърде много за жертването на продажбите на луксозни чанти. Истинската опасност, на която са изложени мега брандовете поради самия си размер, е търговията надолу по пирамидата. Те направиха по-лесно за амбициозните потребители на лукс в света да си позволят техните луга и повече биха могли да приемат офертата им при икономически спад. Ако не можете да си позволите дамска чанта Шанел, създадена от Карл Лагерфелд, защо не чиф слънчеви очила Шанел? Този ефект се появява в началото на 2000-та година, когато продажбите на достъпна козметика като червила се увеличиха, докато модата пострада. Когато продажбите на червило се покачват, хората не искат да купуват рокли, споделя Ленард Лодър, председател на Estée Lauder. През 2001 година богатите брендове са в горния край на луксозните продукти, но някои клиенти може да се изкушат от по-евтино решение в трудни времена. След като са прекарали години в изкусно изграждане на желанието за скъпи стоки, това е последното нещо, което тези модни къщи искат. Ако пирамидата им се сплеска и те се доближат до другите модни марки, мистиката им се изпарява. Бърбари пострада от прекомерна експозиция в началото на 2000-та година и от най-много време, за да се възстанови. Все още има малко признаци това да се случи отново. Арно издига етикетите на LVMH, като те стоят стабилно над пазара и внимателно реинвестира в тяхната привлекателност. Но инвеститорите не са убедени, че луксът е недосегаем. S&P Global Luxury Index се понижи с една трета тази година, което едва ли е знак за увереност. Голямата илюзия на лукса по отношение на рядкост и изобилие владее света от десетилетия. Скоро, може би, тя ще бъде тествана. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръстева аз правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канала. От сърце ви желая прекрасен ден!